Сега, става ли ни борт на един въпрос, зададен от нас? Да видим дали си научили уроците. Да. Добре. Какво празнуваме на 1 ноември? Някой знае ли? Добре. Ти? Празника на будители. Браво, браво. Едно стихотворение за Васил Левски. Искате ли да чуете за будителя Васил Левски? Добре, добре. Кой го знаеш? Към нея. Васил Левски, апостолът силен със смелост и храброст, за родината му пожертва младост. Хвърлил се в боя с лъвския скок, да търси покоя на нашия народ. Не се той страхува от турци в бой, сърце пожертвува в неравен забой. На Василото страшно му виснало достоинство, за това и ще помним загиналия достоинство. Браво. Аплодисменти. Знаете ли кой поези Хилендарски? Да! Кой ще ме говори? Давай ти. Поези Хилендарски е написал първата българска история славистоянска. Сигурно българска учи. Добре, браво. Знаете ли кой е Софроний Врачански? Да, Да, кажи. Софроний Врачански, бележит възрожденски писател, обществен просветител, родоначалник на новобългарската литература и строител на българския книжовен език. Той е човекът направил първи препис на знаменитата история славянобългарска. Браво, много добре. Знаете ли кои са Кирил и Методий? Боги. Създателите на славянската и на българската азбука и народни будители. Браво. Браво. Кой е Васил Априлов? Васил Априлов е деец, дарител и писател. Благодарение на него е построено първото училище в Габрово. Кой е Добри Читов? Някой знае ли? Го. Авторът на най-обичаните български песни, които били написани. Браво. Стани, юнак балкански, вятър речи Балкан стене, къде си вярна ти любов народна. Знаете ли някой будител? Христо Ботев. Някой знае ли нещо за него? Да. Христо Ботев е роден през 1848 година в град Калофер и е син на учител. През 1863 година той отива да учи в Одеса, Русия. През 1876 година, когато разбира, че България ще прави въстание, той и неговата чета превземат австрийския кораб Радецки и го спират край село Козлодуй. От Козлодуй тръгват към Враца връх Околчица. Там се бият цял ден, но Ботев пада мъртъв. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Основава първите революционни политици. Саможертвата му в името на страната е най-силното човешко качество. Ако печеля, печели цял народ, а ако губя, губя само себе си. Някой знае ли кой е Любен Каравелов? Кажи. Се е родил 1834 година и е починал през 1879 година. Той е обществено-политически и книжовен деец. 1869 година създава в Букурещ Български революционен централен комитет. По-късно създава и свои първите му програмни документи, които се застъпват за освобождението на България чрез революционни средства. Създава и свой революционен вестник Свобода, както и вестник Знание, вестник Независимост и списание Знание. Защитава гражданство от демократично общество. Любен Каравелов е талантлив български писател и вестникар. Браво. Браво. Знаете ли кой е Неофит Бозвели? Кой ще ни каже нещо за него? Някой? Слушаме? Ще кажа нещо. Добре, кажи нещо отворено. Неофит Бозвели е народен будител. Той е роден в Котел. Знаем за него, че се е борил за самостоятелна българска църква.
Браво. Какво ще сега? Мисля, какъв урок има? Английски. Лесно ли е по-английски? Той е малко по-трудничко. Лесно ли? Знаете ли как е кофта на английски? Учи? Браво. Къща знаете ли как е? Добре, благодарим ви много. Още си уроците. Искаш да покажеш нещо? Кажи. Това е за народните будители. О, това е много хубаво. Ти ли го прави? Да, с помощ от мама. Добре. Много е хубаво. Знаете ли коя е Райна княгиня? Тя е била учителка и също така е ушила знамето на Априлското въстание. Браво. Някой знае по-точно това знам. Какво е писала? Да. Свобода или смърт? Браво. Някой знае ли кой е Христо Ботев? Ти? Кажи кой е Христо Ботев? Христо Ботев е поет и революционер и е роден през 19 век в Калофер. Браво. Добре. Не, знаете ли кой е Христо Ботев? Със сигурност знам. Кой е Христо Ботев? Български възрожденец, революционер. Какво празнува на 1 ноември, знаете ли? Знаем деня на народните будители. Браво, ще не знае. Някой знае ли кой е Христо Ботев, примерно? Кой е Христо Ботев? Писател, революционер. Добре, кой е Васил Левски, някой знае ли? Пак си, добре. Апостол на свободата. Как умира? Защото ти дигна ръка. Не, ти да, как умира, как умира? За Васил Левски? Да, как умира? Убийството при София на Бесилото и... Браво. Кой е Васил Левски, някой знае ли? Кажи ми те. Васил Левски е революционер, живява в 19 век, който се е борил за свободата на България. Добре, а как умира Васил Левски? Без свобода. Браво, на 24 марта. На 24 май някой знае ли какво празнуваме? Не. Да, Ден на българската просвета. добре, а на 3 марта? Кажи, директор на България. Добре, на 1 ноември някой знае. Денята на народните будители. Браво. Знаете ли кой е, примерно, Васил Левски? Някой? Знаете кой е Васил Левски? Български революционер, отговорен за създаването на революционните органи в цяла България. 24 май, какво празнуваме? Славянската писменост и култура. На 3 марта? Ден на националния празник, само на стопанските чудо. Добре. На 1 ноември някой? Ден за дете. Браво, добре. Така. Знаеш какво празнуваме на 3 марта? 3 марта е патронния празник на България и освобождението на България се е случило тогава. Той знае. Знаеш кой е Васил Левски? Кой е Васил Левски? Аз мога да кажа. Кажи кой е Васил Левски? Васил Левски е помогнал много за освобождението на България. Той е основал много тайни комитети. Браво, да. 1 ноември, знаеш какво празнуваме? 1 ноември е Ден на народните будители. Браво. Знаеш ли 24 май какво празнуваме? 24 май празнуваме Ден на славянската азбука. Точно така. На 3 марта? На 3 марта е празникът на България. 1 май? 1 Не, май. 1 май, а 1 ноември. 1 ноември е Денят на народните будители. Браво. Ето е. Добро утро, ние сме от училищната телевизия и ние сме дошли да ви зададем по няколко въпроса. Знаете на 3 марта какво празнуваме? На 3 марта празнуваме освобождението на България. А на 1 ноември? Деня на народните будители. Браво!